Динамични събития напоследък в тима на Лудогорец. Всичко това след тежката загуба от Карабах, раздялата с Георги Дерменджиев, назначаването за временен наставник на Захари Стоянов. За него обаче нещата тръгнаха в вярната насока след успеха срещу Левски. Тази вечер, между другото, Лудогорец само след около час, дори по-малко след около час време, се изправя в плейоф за Лига Европа срещу молдовския Петъркуп. Първи матч между двата отбора, в който Лудогорец ще търси положителен резултат. Добър аванс, с който след седмица да се насочи и към срещата реванш. От друга страна пък Берое, колеблив старт, но или по-скоро солиден старт. По-скоро солиден старт за момчета на Хусейн и Сачиари. Само една загуба на този етап от кампанията, 10 спечелени точки, всичко това поставя Берое поне към момента в подножието на върха, така че Хусейн и Сачиари има от какво да бъде доволен като цяло, визирам отборното представяне на Тимово. И като индивидуалност и Берое бих казал, че също на конкретни позиции впечатлява. Едно от новите попълнения, Хуан Капине, да прави така наистина добър старт на сезона. Нрави се с своите изяви. С него разговарях в навечерието на тази среща. Ето повече от него сега. Критикуван от мнозина за изграждането на южноамериканската колония, отборът на Берое завърши спокойно миналия сезон, а началото на този дава поводи за оптимизъм дори и на най-песимистично настроените привърженици на Зара Ли. Пета позиция в класирането и една единствена загуба в 5 мача при цели 3 успеха. Всичко това след дозина напуснали състезатели и шестима нови, които отново попадат в познатия профил в клуба. Един от тях се превръща и в основна част на състава на Хосе Луис Ачиари. 24-годишният Хуанка Пинеда акостира в Стара Загора от четвъртото ниво на испанския футбол, но вече успя да открие головата си сметка, разписвайки се при победата над Ботевраца с 2-1 в Северозапада. Фланговият футболист бе на ниво и в гостуването на Крумовград, което по подобие на срещите на Зарали и до момента не бе високо резултатно, но завърши с 3 точки за Берое. Мисля, че победата се дължи на работата на целия отбор. Трудим се усилено и заедно постигаме целите си. Смятам, че се представяме на добро ниво и в защита, и в нападение. Спечелихме много важни 3 точки и се надявам, че това е само поредната крачка към задържането на доброто представяне. Роден в Доминиканската република, записал 4 двубоя с националния отбор на своята родина, Пинеда се чувства добре в България. Наличието на толкова много играчи от Южна Америка му позволява да се адаптира бързо и да изгради силна връзка със своите съотборници. Чувствам се много добре в отбора. Успях да се адаптирам и вярвам, че изградихме добра връзка с Леандро Годо и Винисиус Белоти, която помага силното представяне в атака да продължи. Това обаче не е случайно, а е плод на работата ни в тренировките и най-радващото е, че я пренасеме и в мачовете. За да могат Пинеда и неговите съотборници да се справят със следващото си предизвикателство, ще се нуждаят от много повече усилия, концентрация и показване на най-доброто си лице. Двубоят с Лудогорец ще бъде труден за нас, но смятам, че сме готови да постигнем нещо голямо. Ако се представим добре в защита и използваме шансовете си в предни позиции, не виждам защо да не се спечели поне точка или дори 3. В неделния ден Зара Ли приема шампиона в своя дом и ще се надява да постигнат първа победа на този съперник от 2016 година насам и първи успех като домакин срещу Орлите от 2015. От своя страна Лудогорец все още се опитва да се изправи след тежкото поражение от Карабах, като в миналия кръг победи Левски, но без да убеди в своето представление. За играчите, ръководени от временния наставник Захари Сираков, предстои важен сблъсък в плейофната фаза на Лига Европа, а това допълнително усложнява тяхната задача по таязмото. Ще продължи ли силното представяне на Зара Ли, готови ли са за по-спокоен полет Орлите и ще има ли победител в един от най-интригуващите сблъсъци в шестия кръг на FBET Лига, разбираме в 21:15 в неделя на живо от Стара Загора. Не малко критики наистина търпи Берое заради многото чужденстранни футболисти, които играят в отбора. Хуанка Пинеда обаче сред новите играчи, които бяха привлечени през това лято, той наистина прави добри впечатления, обаче поне към момента. Берое спечели и трите си гостувания до тук през сезона, а в двете си домакинства взе точка. Берое няма победа в последните си 12 домакинства срещу Лудогорец, като дори не се разписа срещу този съперник при домакинствата си срещу този съперник в последните 3 срещи по таязмото. 40 поредни мача, в които за Берое вече не се е разписал български футболист. Ето още една тенденция по адрес на нещо, за което стана дума преди малко, а именно не многото български футболисти, които играят за тима. По отношение на Лудогорец стана дума тази вечер. Тима се изправя срещу Петрокуп. Първи мач между двата отбора, плейоф за основно
финалната схема от турнира Лига Европа. 3 от 3 иначе за Лудогорец на домашната сцена. Само един допуснат гол в първенството в ФБ Лига. Лудогорец наистина лети високо и се справя отлично. Тодор Неделев, ако запише минути срещу Берое, ще запише своето участие номер 250. В елитната ни футболна дивизия Георги Русев пък записа дебютни минути. Това се случи в двубоя срещу Левски.